православен календар. април. Свети преподобни Теодор Трихина. Преподобни Теодор се родил в Цариград, бил син на богати родители. Още като юноша оставил бащиния си дом, отказал се от богатството и се настанил в един манастир някъде в Тракия. Тук се предал на строг монашески подвиг и извършил най-тежки подвизи. Спял малко и то винаги на камък. Ходил винаги гологлав и се обличал с груба власеница, поради което е наречен Трихина, т.е. власеник. Бог го надарил с чудотворна сила и той, както приживе, така и след смъртта си, извършил много чудеса. От мощите му изтичало благоуханно целебно миро и мнозина намирали там цяр за недъзите си. Починал в мир около 400-та година. Православен календар.